Стълбището по Дарик Радио с Константин Вълков. В Стълбището на Дарик, форум на Дарик Радио за идеи, Константин Вълков е с вас и Захари Бахаров е в студиото. Всъщност, може ли на ти да си говорим? Да, редно е. Редно, да. Здравей. Добро утро. Здравей и добро Благодаря утро. Благодаря за поканата. И аз много се радвам, че си тук в първото предаване за годината и то в месец, в който Дарик Радио става на 30 години. Кажи ми, защо ходиш на театър? Лично ти. Защо ходя? Аз много рядко ходя на театър. Аз съм, как беше, чукчи писател, чукчи не читател. Аз съм от другата страна на... Като ходиш, защо ходиш? В моя случай малко по-различно. Аз ходя по професионални причини, за да видя къде седиме. Какво са направили колегите, какво интересно се случва. Но не съм ходил отдавна. Дразни ли те лошата театрална игра някога? Не, в никой случай не ме дразни. Аз и добри и лоши представления, като гледам, имам какво да си взема отвътре. И много трудно отивам на театър, обаче като отида никога не съм съжалявал, независимо каква глупост гледам. Театърът в България, каква институция в момента, как я усещаш? Какво дава? Аз разбирам на къде биеш. Не, няма да стигна чак до там, но не, ми е интересно. Не, да стигнем където искаме. А каква институция? Оказа се много важна. Аз не съм вярвал, че може да се възпалява така обществото с такива, бих казал, дреболии. Нещо има несъответно тук в нивото на възпалението, сравнено с какви други по-големи проблеми имаме, за които изобщо не става дума, а види се някакви такива сравнително дребни неща могат да предизвикат. Всъщност това си говорихме и с Стефан Янев преди нашия разговор. Как да дефинираме дреболи в темите, в обществените теми, защото аз лично имам усещането, че минат, не минат ден или два, се възпаляваме от страшни дреболи, които нямат никакво значение за развитието на човечеството. Това е белег за времето. Аз също мислих, че тия социални мрежи, в началото това започна като, нали, просто един лек отдушник, вместо да се избием, да се попсуваме в Фейсбук и да се приключва. От това стана някаква краста. Хората постоянно трябва да се чешат. Колкото повече се чешат, толкова повече ги сърби и започва да става някаква необходимост. И ти като се пристрастиш, си намираш поводи в най-дребни неща. Ти за какво си се палил последно в социални мрежи? Не, аз гледам да седя настрани от това, защото съм се парил и не бих искал да си губя времето с това. Аз мисля, че по-добре е тая цялата енергия да се вложи в нещо да се произведе, нещо да се направи. Както казва Милен Русков, нещо по-така и от добро сърце. Добре, тогава да дефинираме нещо друго. Какво значи професионален морал, според теб? Ако се върнем на темата за театър. Рече, ако ще си на темата... Да рекламирам няколко филма, нали ще стане дума? Професионален морал. Не знам. Задай ми по-конкретно. Какво имаш предвид? Отношения между колеги в една институция. Ако щеш в Дарик Радио, ако щеш в Народния театър... Добре. Ще кажа така, малко по-отдалеч. Репетираме една пиеса сега с Теодора Духовникова под режисурата на Явор Гърдев, която е комедия. Трагикомедия. Там по смешен начин и от комедийна гледна точка е погледна следния проблем. Казва се, това не го казвай. С удивително. Така сме се опитали да го преведем. И проблема, конфликтът е следния. Нали, интуицията ти сочи, че каквото ти е на къла, каквото ти е на сърцето, трябва да се каже. Нали, трябва да кажеш истината, каквато я мислиш. И контраргумента на това е, не е важно ти какво мислиш и какво ще кажеш, а е важно какво ще чуят от това, което ще кажеш. Какъв ще е ефекта от казването. Понеже какво точно мислиш ми е все едно. Какво ще стане после? Какво ще произведеме от това? Към какво се стремиш? Да разрушаваш или се стремиш? Нали, в пиесите има, в глупавите пиеси има добър и лош. В помните пиеси има недобър и лош. Има такива, които се стремят към добро и такива, които се стремят към да разрушават, към зло. И това не зависи винаги от конкретните им действия. Понякога конкретните действия лъжат.
Не знам дали изобщо отговорих на въпроса. Абсолютно раз се отговори. И към филма Шекспир като улично куче, къде Шекспир е отговора? Като улично куче. На този въпрос. Не мога да ги свържа. Знаеш, аз как ще ги свържа? Аз ще ги свържа последния начин. Сигурно звучи странно. Но преди малко видях във Фейсбук снимка на моя приятел Краси Инински от Българската федерация по бокс. И си спомних преди време с него водихме един разговор, защото аз си мисля, че бокса трябва да се изучава в училище, защото е спорт с качества и предимства. Бокса учи на самодисциплина, на физическа сила, разбира се, на психическа уравновесеност. И едно време разказваха как бокс се учило в част по физическо в британските училища, когато установили, че има известен ръст на физическите престъпления, решили да въведат бокса като дисциплина в часа по физкултура. Който часа по физкултура, не случайно в България, между другото, сега се замислям, се казва физкултура, има и култура в това. В британските училища учили бокс, говорим за около преди половин век, за 60-те години, учили го точно в училище с една масирана кампания, ако не се лъжа, през 62-та година. Той спира да се учи, защото почва да атакува, че бокса нанася страшни вреди и тамошното Министерство на образованието естествено го вади от спортната програма, защото е лесно да обвиниш, че един спорт като бокса нанася такива вреди, нищо, че му казват sweet science и така нататък. Връзката е, че Шекспир като улично куче разказва историята на едно момче на 18 или на 17 години, там някъде тинейджър, което притежава два големи таланта. Кажи ти сега от тук на сетне. Този е изцяло личен филм на Валери. Това си е неговия филм, неговата история. Той успя да създаде някакъв собствен свят, който не може да го... Аз много харесвам това, че не може да го локализираш. Не може да кажеш, това става в Гео Милев или това става в Кърджали. Извън контекста е. Така ми изглежда на мене. Почти приказно е. Сега българи ли са, цигани ли са, на ръба ли са, такива едни... Нещо гранично има. Боксьор ли е, професионалист ли е, или просто се бие в квартала. Интересува ли се от Шекспир или е просто аматьор? Седи такова, но на ръба, и Валери пое много рискове в това отношение да направи своя филм. След това е поел рискове и на монтажа и в крайна сметка се е получил. И там някъде е и това, за което ти говориш. Трябва хората да бъдат оставени да правят рискове, но за собствена сметка да си решиш, ще се биеш професионално и в училище с каска, с ръкавици и... Или ще ходиш по улиците и ще правиш зулуми. Няма никаква връзка с Шекспир като улично куче, но ще кажа, че той е от покината от 3 февруари и ми се струва, че има какво да видят хората. Ти говореше ли си с всички деца на улицата пред блока, с всички, разбирам, от зубъра до този, който се бие? Да, струва мисля, че да. Аз и до сега в професионалния живот, но ми се струва, че това тръгва от дете. Аз се опитвам да наблюдавам така цялата компанията или екипа, да виждам къде има празни места и да отивам там, да заемам която роля в момента я няма. И сега едно един зоопарк, в който гледам, тук няма зебра, аз съм зебра тия 40 дни, в другия зоопарк няма жираф. Окей, аз съм жираф. Това е връзката, за която те питам. За разделението заради социалните мрежи, с което стартирахме, причината не е ли именно това, че децата днес не са научени да си говорят с всички на улицата? Било то заради липсващата улица? Че и в политическия живот, ако искаш, червените линии, които естествено са важни, за които си говорихме с предишния гост и със сигурност с всички останали днес, но всъщност тезата не е ли, че трябва да можеш да говориш с всички на улицата? Трябва да може да сдобряваш и да носиш повече от една теза някакси заедно, да могат да съществуват, понеже това черно-бяло го няма никъде в живота и от това стават само тези абсолютно безсмислени битки, които се водят и не може да продължим нататък. От една страна. От друга страна, ако няма неделя, няма понеделник, нали, някакви...
това, което те отличава от другите, нещо трябва да, някаква идентичност трябва да имаш, трябва да се разделиш по, на някакъв признак поне, за да разкажеш някаква история за себе си. Нещо да си, ако щеш да си намислиш нещо, което да те преведе, мога да отида към войната на буквите, нали, така, по този да. Повод, който започва утре по, в националната телевизия в 9 часа. И там става дума за това, какво е идентичност и как, доколко тя ти е необходима, доколко можеш да я измислиш, защото да, разказваш история за себе си, на себе си, на следващите поколения, обаче това е и опасно. Утре. Утре стартира. А Шекспир да. Като улично куче? На 3 февруари по кината. Преди малко каза безсмислена битка и пак се връщам на темата за социалните мрежи. Има ли в социалните мрежи смислена битка? Аз не съм виждал. Мене ми се струва, че просто се хаби толкова енергия, че тая енергия вложена в нещо друго, да не се повтарям, това може да произведе съвсем друго нещо. И ми се струва, че това са предимно хора, които нищо друго не вършат. Направо изглежда като, аз не знам как имаш толкова време. Ти каква безсмислена битка си водил напоследък, ако си водил и си даваш сметка сега? Аз само с безсмислени. Всичките тия неща, за които говорим, това са, това е, как го наричах, театър е необходимото излишно. Има такъв цитат, забравял съм от кого е. Може би Гриша Островски. Все едно. Та се занимавам с... Ако задълбаем, това са излишни неща, нали? Това е развлечение, шоу-бизнес. Разказваме разни фантастични истории на други хора. Събираме се, опитваме се да се забавляваме, да свършим нещо според нас смислено, но в крайна сметка това са някакви възрастни хора, които се правят на маймуни. Но вероятно си вадим някакъв извод. Ти лично за себе си от двата филма, за които говорихме, Шекспир и буквите, какъв извод си извади лично за себе си? Опита ли нещо да промениш в смисъла на това, което правиш? Аз, да. Но това е съвсем конкретно и се отнася до процеса. Аз просто обожавам процеса на правене на тия неща и бих искал това да правя колкото мога по-дълго. Какъв е процеса на процеса, правене, който ти харесва и какъв е процеса, който ми харесва, е тая комбинация между, от една страна, железна организация, военна, ако щеш, организация, логистика, транспорт, някакви много... на Аполоновото начало, да кажем, някакви подредени неща, които трябва да се случат по час. И от друга страна, вътре трябва да полудееш, трябва да се влюбиш, трябва да се колиме с мечове, трябва да... тая магия, нали, тая Дионисиево, ако щеш, такова, трябва да се отлепи на някъде, трябва да се полудее. Това всичкото евентуално произвежда някаква емоция, която, забележи, сега отива и става единици и нули през окото на камерата. Така. Това става на компютърен сигнал, електронен, или как се нарича. След това отива пак на екрана, отива в зрителя през очите и през ушите му и пак трябва да стане на емоция и на чувство. Това е алхимия, това е невероятно. Това е магия. Да, това е магия. А когато става? Понякога става, понякога не става. Това е. А кое ти е скучно от този процес? Скучно ми е, когато сме се събрали просто да мине. Просто да... Така, ами, то е ясно, че няма да стане, то е ясно, че нямаме пари. Еми, не е Game of Thrones. Еми, добре, като не е Game of Thrones, дай да не се събуждаме тая сутрин. И така. Знам, че не е Game of Thrones, но сме опитали. Опитай и ти. Ролята тогава, вашата роля е да накарате хората да мечтаят или ролята на политиците е да накарат хората да мечтаят в една държава? Нашата е по-скоро тая, или ако щеш да ги откъснем за малко. А ролята на политиците е малко по-различна. Мисля, че те трябва просто да създадат подходящата среда, така, щото да може всеки да добави по нещо. Аз добавям развлечения. Ти ще добавиш нещо друго, трети ще добави нещо трето. И ако създадат среда, би било добре. Но като минимум, ролята им трябва да бъде да не отчаиват. Защото е грях да отчаиваш хората. Имат ли място хората на изкуството в политиката? Като направиш още 10 филма, още 10 представления, няма ли в един момент да ти хрумне, че
имаш способността да караш хората да не се отчаиват и мястото ти е да създадеш такава подходяща среда за следващите, които искат да направят 10 филма. Ами, сега не знам конкретно за себе си, но по принцип конкретно да, мисля, че конкретно за мен, мисля, ще да не се налага. Ще ми се да си върша моята си работа. Но ми се струва, че е възможно да те възпали нещо, да видиш нещо, което конкретно, което може да се случи и да си кажеш, да, аз с моето влияние и с моята репутация би трябвало да мога да го проведа. И отиваш с идеална цел, след това машината те взима, смазва те, ти разбираш, че нищо от това няма да стане и си късаш нервите. След това инсулт, инфаркт и умираш. Това е горе-долу, което се случва. Не, всички хора, които съм видял да влезат там с добри намерения, в крайна сметка ги премазва ги машината, защото тя е... Тоест, да, машкарството и рисърството няма да помогнат? А, не. Трябва с техните камъни по тяхната глава. А има ли примери на машкарство и рисърство в днешния, не политически, но обществено-културен политически живот, в това, което е около нас днес? Има ли такива мъже, които може да не ги назоваваш, но които си кажа, ей, тези са мъжкари, тези са рицари? Не мога да се сета за никой конкретно, но всеки, който, пак ще се повторя, всеки, който става сутринта и си свършва работата по най-добрия начин възможен, нали, който дава всичко от себе си днеска, за дали миеш улиците, дали водиш радиопредаване, ми е все едно. Това е достатъчно за мен. Достатъчно рицарско. Повече от това не е необходимо. Ти какви уроци по мъжкарство и рицарство получаваше през годините от работата си? Не от други хора, от конкретно от работата си. Която неминуемо те е срещала с достатъчно мъже. Не мога да отговоря. Не мога сега да се сетя. Не знам на къде да... Всеки случай аз съм се срещал с много, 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 много солидни хора през живота си, но не мога да отделя нещо, което да ти разкажа. Не знам на къде да го поведа. Може би като говорим за Шекспир, пък кажи пример за джентълменство. Като казваме за джентълменство. Те са толкова високи категории, че аз много рядко ги срещам, за да може да ги извадим. Предпочитам да си говорим за някакви долни, неприятни думи. Такива има колкото искаш. Ето, джентълменство, рицарство, такива неща ми е много трудно да изровя в момента. Ще ти кажа нещо смешно. Правих интервю с главния редактор на GQ, Дилан Джонс, и тъй като той беше облечен като истински джентълмен, британец, и ме пита, ей, къв е този панталон? И аз много се почувствах много добре, че един така добре облечен джентълмен харесва моя панталон, та дори ме пита откъде съм си го купил. И го питах, добре, да, какво е джентълмен? И той каза, веднага ще ти кажа, какво е джентълмен? Джентълменът е човек, който трябва да умее да свири на гайта, но никога да не го прави. Това е хубаво. Вярваш човек ли си? Да. Не така конкретно, не съм религиозен в този смисъл, в който се разбираме. Но да, без съмнение. И какво се променя през годините? Тъй като сега наскоро Дарик стана на 30, а аз преди няколко дни станах на 46. След 40-те, какво се променя в живота на един мъж от гледна точка на вярата? Започва да устарява и от гледна точка на вярата. Не знам, аз за първи път започвам да устарявам, това ми е. Сега ние с тебе сме, нали, няколко години да, ние сме завършили, ти си завършил 18, но там се познавам. И мислих си, че го преживявам толкова тежко това устаряване, понеже съм съвсем в началото на устаряването и може би като свикна ще стане по-лесно, но да, сега трябва вяра, за да може да преджапаме през това начало на устаряването. Да преджапане, като казваш 18-то, да. И като говорим за вяра, пък си спомням, че ето в това студио преди може би месец Иван Костов, който също е завършил 18-то, да каза, че вярата... Мисля, че и Тодор Живков, не? И Тодор Живков, вероятно, че вярата
не му е помогнала точно в политиката, ако цитирам правилно, обаче му е помогнала да понесе последствията от участието си в политиката. Да, мога да си представя. Особено в неговия случай трябва да му е трябвало много вяра. Той е изкупителна жертва за много неща, струва ми се. А иначе... Вярваш ли така, да те питам пък за нещо друго, вярваш ли, че дойде момента в България, 30 години Дарик Радио, 30 години след промените, че високите постове в държавата все повече се получават от хора с талант, а не с връзки? Например? Аз не мисля, че е въпрос на връзки, но за да продължава да изглежда като, че тия високи постове са заемани от хора, които просто имат амбиция и могат да ползват този специфичен инструментариум от едни такива, от едни схеми, врътки и тия работи, за да стигнеш там, където си стигнал. И никой не е там като че ли, или много малко хора са в това нещо, за да свършат нещо полезно. Струва ми се, че повечето обслужват собствените си амбиции, собствените си жажда за власт и за такива неща. А как тогава се случва така, че за трите неща, в които ти работиш, за които стана дума в предаването, с Теодора Духовникова, Шекспир и буквите? И януари трябва да споменем. И януари, с този така вълк тук. И януари. И януари по Радичков. Който пък излиза на 20 януари, тръгва по кината и той. Кога Дарик филм стана на Андрей години, точно на 30-та годишнина, 5 години след направата му излиза и този филм. Тия филми всичките се забавиха много и затова са се натрупали сега всички през началото на 2023-та заради пандемията. Да, съмнявам се, че във всички тези филми и в постановката някои от участниците с връзки. Как става така, че при вас по-скоро нищо не е с връзки, а на много други места все още има неща с връзки? Ами просто нашето е... Аз първо не съм сигурен, че може би там също се помъкват хора с връзки, но просто нашето се вижда моментално. Нали? Аз ти пускам една минута и ти за една минута виждаш става кой става и кой не става, този филм добре ли е, зле ли е, и можеш вече да работиш с дистанционното. Така че там е по-трудно да се промъкнеш, защото просто ще липсата видят. На дистанционно е проблема. Те сега и го махнаха и върнаха хартините бюлетини. Лови. Тия са други неща. При нас няма хартиени, няма там. Гласуваш директно. Мигновено. Да. Или ако си в залата, можеш да хвърлиш веднага домат, ако си решил. Искам да кажа театралното. Да. При нас е по-трудно. Просто лъсват и газа веднага. Всъщност Фейсбук не е ли точно това, публика да се качи на сцената, като говори за театралната сцена? Да, да, обаче това е въображаемо по същия начин. Това е в главата на това, който си мисли, че се е качил. Ти си пишеш, морално се позираш като извисен, ясен ти е проблема очевидно, казваш си твоите 500 по темата, все едно някой изобщо иска да ги чуе. И всъщност ти си говориш на себе си. Ти си мислиш, че там говориш на твоите 20 followers, но никой въобще не се интересува. Ти си говориш сам на себе си, за да заглушиш онова малко гласче отвътре, което ти казва, стани и направи нещо, бъди полезен. Наистина ли хората не съзнават, че тези 20 секунди, в които аз мога да ти се обада и да ти кажа дори, абе знаеш какво, дай си поговорим за 18-то училище. Наистина ли не осъзнават хората, че тези 20 секунди са толкова пъти по-ценни, отколкото аз да напиша нещо на Фейсбук по някоя тема? Аз мисля, че това, което виждам, не ми изглежда съзнателен процес. На мен ми изглежда, че те се заблуждават сами себе си. Ти просто минаваш за морално по-извисен в собствените си очи. Uh-huh. Това е такава мастурбация, това е за собствена употреба. И не мисля, че го осъзнават. Затова и са пристрастени.
Преди да завършим тогава, да начертаем още веднъж дневния ред на слушащото се. Дневният ред е много тежък. В твоя живот. На първо утре, място е утре. Войната на буквите в 9 часа по националната телевизия. 3 февруари? Не, на 20 януари тръгва януари на Андрей Паунов. По Радичков. Така. По Радичков. Значи, това е Радичков, но заснет като самурайски филм. Така ми го рекламира, така ми го опична Андрей Паунов в едно барче преди няколко години. Аз казах, а повече няма какво да ми казваш. Вместо да си пишете във Фейсбук. Да, ето, той казваше, направя Радичков, обаче като самурайски филм, искаше да играеш двама близнаци, които карат снегорин. Нали, това звучи налудничаво и аз, мене повече от това не ми трябва. 20 януари, януари на Андрей Паунов, 3 февруари Шекспир като улично куче на Валери Йорданов по кината. По кината. 12, 13 и 15 февруари аз и Теодора Духовникова в това не го казва и спектакъл на Явор Гърдев. Повече от това здраве му кажи. И тя да оздравее по-бързо, защото да, и тя ще бъде гост в предаването днес. Но ще се оправи. Какво ти тежи на душата от слушателството се от отношенията в Народния театър последно? Това, което ми тежи е, че от всички най-много го отнесоха моите колеги, без да имат никаква вина. Никаква. Моите колеги актьори бяха разделени, разкъсани. Налагам се сега да работя в тая отвратителна, отровена атмосфера. И не само това, ами ги изтъпаниха и куцо, кьораво, сулю и пулю се изреди да ги обижда по всевъзможни начини. И това е абсолютно незаслужено, отвратително е и това е истински обидно. В стълбището на Дарик Радио с Захари Бахаров. Много ти благодаря. И аз ти благодаря.